Пас на тясно към Велислав Василев. Изстрел от дистанция на Велислав Василев. Сега изглеждащо подаване към Евгений Сердюк. Поемане с десния крак. Леандро Андраде е по-настоятелен. Преодоля Минков. Връща назад към Панайотов. Той остави за Евгений Сердюк. И още едно неточно изпълнение. Но подкрепата на Редара Бей, французина, какво ще предпочита? Именно комбинация с неговия сънародник. Изстрел от Редара Бей. А сега възможност има именно за тима на Илян Илиев. Евгений Сердюк е в противниковото наказателно поле. Изстрел на Евгений Сердюк. 1-0 за моряците. Минутата е 35-та. Четвърто попадение от началото на кампанията за украинския нападател. Погледна, за да види къде е позицията на Сердюк. Сега е спрян Леандро Андраде с шпагат от Виктор Генев. А Станислав Тодоров посочва бялата точка за игра с ръка на Виктор Генев. Сега това, което посочи Станислав Тодоров, е, че играта на Виктор Генев с ръка е била пред наказателното поле. Съответно ще видим пряк свободен удар, а пък директен удар от Пабло Гарсия. Леандро Андраде сега ще изпълнява главия удар. Хубаво е подаването на Леандро Андраде. Сложи топката буквално на главата на Даниел Димов. Неколкократно Илян Илиев изтъкваше лошия терен на тича. Сега възможност за Даниел Димов. Минута и половина, две. Отново с глава, само че по-неточно. Сега пък Редара Бей стреля. Дилгеров се намеси. Леандро Андраде, за да стигне до възможността пред Даниел Димов. Сега още една възможност. Точен изстрел от Пабло Гарсия. Даниел Димов с глава. Имаше рикошет в топката във Виктор Попов. Авантаж беше пуснат от Станислав Тодоров. Виктор Попов. Изстрел на Попов. Той надясно за Дживаро на Помусено. Той вече е в наказателното поле. За Васил Панайотов е подаването. Страхотно спасяване на Аргилашки. Пабло Гарсия. Възможност за изстрел на испанеца. Прави го Пабло Гарсия. 2-0 за Черно море. В 88-та минута моряците нанасят втори удар по канарчетата.